И здравейте, потребители на това случай. Днес това е първият епизод на FIFA 2015. Ще почнем от кариера, от дъното. Мисля да бъда с някой... Кой? Някой дъното от Англия или от Германия или от Италия или от някоя друга държава, като Русия, Испания. Не, Испания. Ще почна с Англия. Да. Австрия. Да, футболна лига 2. Сега избираме най-слабия отбор. Той този. Да. Центро. Ще казвам. Да. Малко естествено българин. Тази поредица няма да продължа, защото много са тръсва и се стълба. И така, ето ли го отбора. Атаката Горнел, Галуер, крилата са Круба, Мингола, тук центъра са Джойсе, Рокърт, вратаря Дейвис. Да видим сега резервите. Щом се го сме? Колко малко. Мисля, че не ста някакви пари. Някаква пост да подобрявам. Право да почвам. Колко пари разполагаме? 200-300. Ще имаме пари за контракт с пародия. Не, тези трябва. Повече пари няма да иска, защото слабаци няма да е. Let's look at the draw of the English League Cup. AFC Wimbledon are at home to Bournemouth. Derby County host Burton Albion. Chesterfield entertain Bury. Millwall are at home to host Barnsley. Bradford entertain Wolverhampton Wanderers. Meanwhile, Peterborough United are at home to Cardiff City. Този ирландец ще вземем. Така се досил се. Мисля... Ето тук. Аре са тези тези. И така направо ще ходим към матча и ще ви уведомя, ако има нещо. И така получих пред оферта от трансфер. 205 000. Да видим само на това да се играе. Вратарят ми е контузен. Дейвис. Дет. Няма приемем в офертата. Полстарт. С контузия почнахме. Ще я съжа по нещо. Сега, че първият приятелски матч ще бъде срещу Граспорт. Тези отбори с силницата, че са доста силни и се прави слабаци, за да се получат успеха. И сега ще им го сринем. Направо да почне матча. И така добре дошли на матча, да право да почне играта. Първо време започва. Сега изглежда подаване, не, удар и гол. 1-0, дами и господа. Побеждаме в резултата. Още едно.
9-та минута. Мисля, че точно 9-та минута вкарахме гол. Така, да почнем отново. Сега възможно за атака. Удар! И гол! 2-0, дами и господа. С невероятен мисъл, но просто вратаря нямаше шанс. Направо е да ги почнем. И това е край на първото полувреме. 2-0 резултатът за наша полза. И добре дошъл отново, това е второто полувреме. Сега изстрел! Спасяваме. Сега контратака. Alexander Merkel. Ще стане нещо интересно. Борба с топката. Не е смирен, не може повече. Какво правите, бе? Да, това е червен картон за врата. Вижте само какво бързо влизаме. Все пак нямам вратар. Ми ще сложа точна врата. Сега ако спаси ще бъде... Сега ако спаси ще бъде голямо. Контратака. Изрежда подаване. Удар! Аз сега на вратаря. Просто нашите играчи не липсват класа. Това е истина. Сега центриране. Удар с глава! Сега на вратаря. Това беше гам мал. Сега, центриране. Спаление от корнер. Не успешно. Сега с удар. Това беше над 8. Просто сваляха чисто късно. Центриране. Засада. И край на матча. Това на един човек, като... Сега мисля да симулираме този матч срещу Порто, защото стига най-играч без мен. Да, съгласен. Поставих на дуспа с овърки. Симулиране още един матч. Да, тези ще ги симулираме. И победихме. И то гол от резервата. Този е много изпуска до спод нашия. Не е добре. Ще видя само поста. През конференция. Да ги мачкаме здраво. Така, това беше края на... Да, това беше края на първия епизод. Надявам се да ви харесва, ако харесате, коментирате и абонирайте се. И до скоро!